Амели! Амели! Любовчинци! Обърни се към мама! Обувките ли обуваш, мама? Явиш. Ма кой отива за първи път на детска градина днес? Ой! Ох! Ти обувчинци ли днес обуваш? И кой дължи? Другите. Кажи, мама, здрави! Кажи, аз отивам за първи път на детска градина. Да. Моята първа детска градина. Я се обърни към мама. Амели! Амели! Тате! Айде тути! Айде да излизаме! Айде! Моя първи учебен ден. Стара кавица ли ще ходиш? Да! Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Току-що се прибрахме в детска градина. Бяхме там от 9:30 до към 11:00. Утре ще седим до към 1:30, ще обядва там заедно с мен и отделно ще се опитаме да я сложим да спи. А в Швеция дечицата в детската градина спят на едни дюшечета на земята. По принцип място, в което е тя, нейната група, е разположена в едно отделение от сградата, където има една огромна обща стая. В тази обща стая са масите, на които играят и на обяд обядват. Има всякакви играчки, има диван, имат малко телевизорче, на което понякога им пускат песнички, мисля, че един път в седмицата. И има още две по-малки стаи, които през по-голямата част от времето се използват отново като стаи за игри. Има в едното детска кухня, в другото има някакви играчки с коли, кули, от които мога да пускаш коли. Но те на обяд всеки ден тези стаи се превръщат в спално отделение. Слагат се малки матрачета едно до друго на земята. Всяко дете си има матрачи, всяко дете си има възглавничка, одеялце. И нещо много интересно, което ми направи впечатление, когато правихме адаптивния период с Брайан в детската градина, е, че им пускат радио. В една от стаите на тези деца, които са свикнали да спят на малко повече шум, на нещо, което така да чуват родителите си от другата стая, ако живеят в апартамент или в по-малка къща, по-често слагат тези деца в стаята с радиото и с много намален звук, почти недоловимо се чува на заден план как някой нещо говори. Но ми се стори доста интересно, защото не очаквах да има радио в детската градина. Друго интересно нещо е, че менюто за деня е винаги в два варианта. Едното е вегетарианско, другото е нормално. Родителите имат достъп до менюто за седмицата и могат да избират дали детето им да яде определено нещо, но в повечето случаи нещата са много разнообразни, много вкусни. Аз няма да забравя първият път, като бях с Брайан там. Чакай да чава ли ми гони камерата. Като бях с Брайан там, ми бяха дали да ям минестроне супа, която беше толкова божествена, че от тогава това ми е една от любимите супи. Аз не я бях пробвала до тогава. И така, за сега днешния ден беше доста спокоен. Учителките са много доволни от Амели, казват, че много добре се адаптират. Тя за сега не е показала по никакъв начин, че ни харесва или че не се чувства на място. Остави на Кенди водичката. Искаш водичка? Да. Айде, мама, ти дам. Имам чувство, че моите деца ядат много странно пуканки. Ако не сте виждали друг да яде пуканки с лъжица, Амели ще ви демонстрира как се прави. Ако не сте виждали някой, който си изсипва пуканките на земята и се ги яде от земята, ти кученце ли си? Не. А какво си? Момченце? Не. Бебенце? Не. А какво си? Не. Кой си ти? Не. Ти кой си? Брайан? Не. Бебето. Ти си бебето, Брайан? Не. Не? Защо си изсипа пуканките? Така по-вкусни ли са? Не мисля, ама. Добре, че чистих сутринта. А, туте. Да. Да, аз или дни си похапвай. Те докато похапват, аз поуправих отново, защото за 2 секунди стана пълна лудница. А, не, Брайан. Ще дърпам уши. Не. А? Не. Не знам дали сте запознати, но нещо много интересно тук е, че
Никой, никъде, никога не може да видите да крещи на детето си навън. Са вкъщи не знам, но предполагам, че вкъщи. Да го бие по дупето, да го пласка по дупето, да му дърпа ушите. Това тук е забранено със закон и ако го направиш, особено на обществено място, където някой може да те види, веднага звънят на социалните, социалните идват и ти взимат детето без майтап. Здравей! Здравей! Вие джуджето хаяско ли сте? Джудженце? Джуджи! Така, деца, слушайте. Мама почва да готви. Искам да не се карате, да не се биете, нали? Да сте мили един към друг и да слушате. Дадено? Имаме ли дил? Не. Тън-тън-тън-тън! Как не, бе? Абе, как не, бе? Как не, бе, маймуна? Амели, нападай, бате! Нападай го! Как не, бе, джуджи? Ти, мамо, ще бъдеш ли послушна? Кажи, аз винаги съм послушна. Аз винаги съм послушна! Хайде, гуши, мамо, Кенди. Толкова много се обичат. Може би да се карат повече понякога, обаче се обичат. Ти обичаш ли Кенди? Да. Много ли? Много ли обичаш, мамо? И ти ли обичаш, бе, мамо? И ти обичаш, ох, на мама прическата. Какво, разпиля си пуканките ли? Едно от нещата, които правя много често напоследък е да си пускам някой документален филм, докато готвя. Знаете, че ние имаме телевизор тук, който всеки пита защо никога не работи. Телевизора си е здрав, няма никакви проблеми. И когато го сложихме преди много години, го използвахме, мисля, че един или два месеца и осъзнахме, че просто не ни харесва да, докато вечеряме, да гледаме телевизия. Искаме докато вечеряме да си говориме, да се гледаме един друг. Още повече откакто имаме деца, смятаме, че е много важно времето, което прекарваме заедно на вечеря, да е качествено. Затова даже сме си махнали кабелната телевизия, там няма никакви канали, дори да го пуснеш или за черен екран. Но докато готвя ми е приятно да слушам нещо интересно и сега... Чакайте! Ей, какво правите тук? Амели, не се карай, мамо! Амели се опитва да извади на батко си обувките. Внимавай да ни притиснеш пръстчето. Не, не затваряй вратата. Но да, докато готвя ми е много приятно да си гледам нещо интересно. Приятели, бързам да ви покажа на рецепта, която днес пробвам за първи път, обаче се получи страхотно. Това са пълнени чушки, обаче по малко по-различен начин. Това е кайма от пилешко, която ние сами си смелихме, защото имаме такава машина. С царевица, черен боб и лук и домати. Всичко това нещо се запържва в тиган, след което се слага в такива големи камби, които предварително съм разрязала и съм потопила за около 10 минути във вряща вода, за да омекнат. След което, като насипете сместа, настръгвате малко кашкавал и запичате за 10 на минутки. Става божествено вкусно, толкова е вкусно и толкова е лесно, че реших веднага да споделя, защото знам, че много хора обичат, когато споделям нови рецепти, които съм правила. Мария, да видя какво имаш на главата. Я си махни ръчичката. Ти като Амели ли си служил? Мамо, ето. Аз трябва да ви изпратя снимки на Икея, да станете рекламни лица на тези щипчици. Ей, маймуни! Вие сте две маймунки! Хоп-хоп, маймунки! Айде, бягайте от тука! Не! Няма да караш колата! Амели! Брайан, няма ли да слезат веднага? Не! Ама как не? Абе никой не ме слуша в тази къща! Амели! А, така, пазия, мамо! Браво! Лекичко! Пазия да не падне! Дръжа да не падне! Така! Амели да слиза! И Брайан да слиза! Бързо!